Здравейте, пак съм аз и днес е време да ви се представя малко по-подробно и да ви разкажа за нашия домашен продукт. Аз съм Дани, на 50 години от Горна Оряховица. Наскоро основахме нашата фирма Папаянис ЕООД и на вашето внимание предлагаме нашия домашен зехтин Мегаритико. Мегаритико се отглежда в област Пелопонез, Гърция. Маслобойните дървета се казват мегаритики и оттам идва и наименованието на самият зехтин. Зехтинът след обирането на маслините се носят в маслобойна, която е под строг качествен контрол по европейските изисквания. Зехтинът там се произвежда чрез студено пресоване, като по този начин се запазват всички хранителни свойства и всички полезни качества на самият продукт. Когато зехтинът е екстра върджин, допустимата киселинност е 0,8. Нашият продукт е с 0,3. Така както вече казах, зехтинът е полезен не само за консумация, той се използва в козметика и където можете да си помислите. Ако някой ми беше казал преди години, че аз ще използвам само зехтин и няма да си купя така любимото олио, щях много да се смея. Но откакто започнах да използвам зехтин, аз усещам някаква по-голяма енергия. Да не говорим, че проблемът на всяка жена е косата, а моята беше ужасна. Спря да пада. Правя се също така и маски за лице. 2 пъти в месеца, не е нужно повече. Зехтинът хидратира, омекотява кожата. Не, че станах кой знае каква красавица, но поне полагам някакви усилия. Всяка сутрин си пия една малка чашка зехтин с половин лимон. Това започнах да го употребявам по простата причина, че аз страдам от много тежка форма на гастрит. Да, има подобрение, не използвам вече хапчета, не тичам постоянно до бърза помощ и определено чревната ми флора се чувства по-щастлива. Така че, ако и вие решите да опитате от нашия биологичен продукт, винаги можете да ме откриете в нашата страница Био и натурални продукти онлайн или на телефон 083 01 021. Приятен ден и целувки!